Смартфоните с сгъваеми дисплеи все още са скъпо изкушение, което не е по джоба на широк кръг потребители, но въпреки това предложенията, които наблюдаваме през последните две години, са изключително интересни устройства, подсказващи за възможното бъдеще на тази продуктова категория. Дали бъдещето на мобилните ни телефони ще бъде поверено изцяло на технологията за сгъваемите дисплеи, предстои да разберем. До тогава обаче изглежда ще виждаме все повече опити да бъдем убедени в това. И този Galaxy Z Fold 2 в ръцете ми е точно такъв от страна на Samsung. Какви са плюсовете и минусите на Galaxy Z Fold 2 и усеща ли се като завършено устройство, достойна алтернатива на останалите топ модели, ще ви разкажа в следващото видео с лични впечатления от едноседмичната ми работа с апарата. Galaxy Z Fold 2 е второто или може би дори третото поколение на този модел, ако броим първото издание, което така и не успя да стигне до пазара заради нужда от модификации по дизайна в последния момент. Разглеждал съм и предишния модел и въпреки че още тогава беше вълнуващо да видиш прегъването на дисплея, тук говорим за дизайн и изработка от съвсем друго ниво. Смартфонът се усеща изключително солидно, което се дължи най-вече на значително подобрената панта и сгъваемият механизъм, който е подобен на този при Galaxy Z Flip. Да, в сгънато положение все още в екрана могат да попаднат прашинки, защото има лек процеп, но пантата сякаш е напълно изолирана, което би трябвало да означава, че механизмът на сгъване е защитен. Разбира се, не можем да знаем колко устойчива на времето е тази сложна конструкция, но това ще разберем в следващите месеци. На този етап мога да кажа, че наистина се усеща солидно в ръката, а и като супер премиум продукт. За сгъваемия дисплей трябва да знаете, че вече е с фин стъклен слой, но отгоре пак има защитно фолио, което не бива да се премахва. На сгъвката има фина бръзда, ясно видима при разгъване на екрана, която не бих казал, че по някакъв начин пречи, но все пак сякаш подсказва, че технологията на сгъваемите дисплей все още има на къде да се развива. Всъщност Galaxy Z Fold 2 е сериозен скок спрямо предшественика си. Говорейки за екрани, външният дисплей на модела е вече 6,2 инчов, с много издължена и тясна форма, с пропорции 25:9, с Super AMOLED панел с резолюция 2260 на 816 пиксела, което води до гъстота на точките от 386 ppi. С това този така наречен cover screen е абсолютно пълноценен и позволява да използвате Fold 2 без никаква нужда да разгръщате основния му екран. Писането на сравнително дребните бутони е една идея по-предизвикателно от това на стандартен дисплей, но бързо се свиква. И все пак, никой не би си взел Fold 2 за да разчита само на външния му екран, нали така? Същинският смисъл от това устройство е основният му 7,6 инчов Dynamic AMOLED 2X дисплей с резолюция 2208 на 1768 пиксела и гъстота на точките от 373 ppi, предлагащ до 120 Hz опреснителна частота, два пъти повече от тази на външния екран. Разгъвайки този дисплей, ще получите съвсем нова перспектива към това какво могат да ви дадат съвременните смартфони. На този екран с пропорции 22:5:18 всичко изглежда по-голямо, по-удобно и по-приятно за окото. На практика в ръцете си вече имате мини таблет с много по-щедра площ за работа и забавления. Наистина, в дните, които прекарах с Galaxy Z Fold 2, преоткрих четенето на статии на телефона, гледането на видео и дори започнах да си водя повече записки в Google Docs, просто защото е по-удобно. Тук е момента да отбележа, че един стилус S Pen би паснал идеално на това устройство, но за съжаление на този етап не е възможно използването на такъв върху този дисплей. Лошата новина е, че редица приложения за Android просто не изглеждат добре на голям екран. Не са направени да се възползват от повечето полезна площ на подобен дисплей. Дори Instagram, което би трябвало да употреби щедрия диагонал максимално в своя полза, за да представя съдържанието на потребителите си в още по-приятен вид, дори не си прави труда да запълни ширината му. Затова смятам, че Google отдавна трябваше да се захванат с това да убедят и стимулират разработчиците си да оптимизират приложенията си за Android и за голям екран. Защото ерата на смартфоните с сгъваеми дисплей настъпва с бързи темпове, а най-популярната софтуерна платформа сякаш дори не е чула за това.
Все пак, за да направи Samsung 7,6-инчовия си дисплей по-ценен, предлага за своите потребители режим за използване едновременно на три приложения върху екрана. Можете да подберете комбинации, които често бихте отваряли по този начин и да си направите шорткът към тях, а достъпът до него е от страничната лента, извеждаща се от който и да е екран. В настройките има и режим, който ще позволи на приложенията да поделят интерфейса си върху двете половини на екрана. Например, в Gmail списъкът с мейли е отляво, а когато отворите някое съобщение, то се визуализира вдясно. Това е страхотно, но за съжаление работи само с шепа приложения. Другият софтуерен трик, който се възползва от спецификите на дизайна на Galaxy Z Fold 2, е така нареченият Flex Mode. Той е свързан с стегнатия механизъм на сгъване, който позволява телефонът да бъде сгънат под избран ъгъл и да бъде поставен на равна повърхност, подобно на лаптоп. В този режим някои приложения автоматично разпределят интерфейса си върху двете половини на екрана. Например, камерата, която прехвърля върху горната половина визора, а отдолу са бутона за правене на снимки, настройките и преглед на заснетите кадри. Уви, тук също го има проблемът, че само шепа приложения разпознават и поддържат Flex Mode. По отношение на хардуерните дадености, Galaxy Z Fold 2 идва с най-актуалния премиум чипсет от Qualcomm Snapdragon 865+. Това всъщност е единственият флагман на корейците за тази година, който излиза в България с този процесор. За сериите Galaxy S и Galaxy Note на нашия пазар се използва алтернативата от серията Exynos, която в редица тестове показва по-ниска производителност. Мощният чипсет е подкрепен от цели 12 ГБ RAM и 256 ГБ вградена памет, като няма microSD слот. Всичко това всъщност означава, че Fold 2 е едно от най-мощните и обезпечени в дългосрочен план устройства. Колкото до батерията, тя е с капацитет 4500 мАч, колкото използва и Galaxy Note 20 Ultra. Това не е достатъчно, за да бъдете очаровани от живота на новия Fold, но все пак ще ви осигури предостатъчно енергия за цял ден далеч от зарядното. Както и при Motorola Razr, и тук, ако свикнете да използвате повече външния дисплей, ще успеете да удължите живота на батерията, тъй като той хаби значително по-малко енергия от големия сгъваем дисплей. Предлага се 25-ватово бързо зареждане, бежично и обърнато бежично зареждане, което означава, че от Fold 2 по безкабелен път можете да зареждате друг телефон или аксесуари като смарт часовник или слушалки. Така стигам до звука, който е стерео и излиза от два говорителя, разположени странично, когато държите телефона с отворен дисплей. В премиум моделите си Samsung традиционно предлага доста мощни и качествени говорители, но тук сякаш са надминали всички останали устройства и Fold 2 звучи още по-добре. Накрая ще кажа и няколко думи за камерите, които не бива да смятате, че са акцент при Galaxy Z Fold 2, но все пак ги има в големи количества и не са никак лоши. Тук Samsung не използва 108-мегапикселовия сензор от други свои флагмани, а залага на 3 12-мегапикселови камери. Стандартна с широка бленда F1.8, бърз Dual Pixel автофокус и OIS. Ултраширока с обхват от 123 градуса, както и телефото камера с скромен за днешните стандарти във високия клас двукратен оптичен зум. Последната също има оптична стабилизация. Качеството на изображенията е съвсем прилично, даже бих казал много добро, но не се нарежда до най-добрите камерафони на пазара днес. След всичко това, се надявам да сте си изградили по-ясна представа какво всъщност представлява новият смартфон с сгъваем дисплей на Samsung. Galaxy Z Fold 2 действително е изключително вълнуващо устройство, което реализира по най-добрия досега начин идеята за разгъващия се в компактен таблет екран. Точно така, Fold 2 е най-сполучливият модел от тази нова категория досега, като е ненадминат не само заради щедрия си списък X3, но и заради изработката и усещането за стабилна и надежна конструкция. На този етап това е едно от първите такива устройства и цената му все още е много висока, което със сигурност ще направи модела запазена привилегия само за ограничен кръг платежоспособни потребители с афинитет към най-новите технологични постижения. И въпреки че аз лично като че ли не попадам съвсем в тази целева аудитория, бих казал, че времето, което прекарах с Fold 2 беше изключително приятно и наистина съм развълнуван от бъдещето на тази категория.
Както винаги, ако това видео ви е харесало, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Nixon Bao.